Музеят на Васил Левски в родния му град Карлово има повече от 70 годишна история. Началото му е свързано с възстановяването на Народната къща на Апостола през 1933 г. и нейното отваряне като музей през 1937 г. Първоначално за сградата се грижи Общественият комитет, който я възстановява, и също така и читалището в града. Обслужва се само от пазач, който посреща и посетителите. За пръв път уредник на музея е назначен Никола Славчев. През 1954 къща музей Васил Левски е включена в Държавната музейна мрежа. В продължение на повече от 65 години в музея са събирани и се съхраняват редица вещи, документи, снимки, свързани с семейството, с живота и делото на Васил Левски, на негови сподвижници, както от Карлово, така и от други краища на страната. Тук се пазят почти всички научно-биографични изследвания и литературни творби, посветени на Апостола, произведения на изобразителното изкуство, немалко документи и снимки, просветяващи дейността на обществени организации, посветили дейността си на увековечаване на делото на Апостола. Значителна част от материалите са дарени на музея. Музей Васил Левски е един от най-посещаваните мемориални музеи в България, както в миналото, така и днес. През последните години се посещава от около 35 000 души годишно и е неразделна част от представите на всеки българин за Апостола на свободата. Място за съхранение на ценни вещи, документи, художествени произведения, естествен център за научни и творчески изяви.